Изказвания? Господин Карадайъ. След него господин Емил Димитров. Благодаря Ви, уважаема госпожо Председател. Уважаеми дами и господа народни представители, слушайки дебата по направеното предложение, да, разбрахме, че приетото преди малко задължително гласуване в нарушение на Конституцията на Република България е задължително гласуване според разбиранията на някои народни представители, но не чак до там, пак не разбирайки или не отчитайки наличието на Конституцията на Република България. Нещо друго също разбрахме. Да, избирателните секции могат да се образуват достатъчно по-рано, когато избирателите не се вълнуват от изборите и могат да се обжалват пред областни управител и съда, което е в определен срок, но когато станат актуални темите за изборите и избирателите тръгнат да ги обжалват и търсят съответните избирателни комисии, те там нямат право да ги обжалват. И от тази гледна точка сега в момента няма да дадем ред, право и възможност на избирателите да се опитат и да коригират евентуални, да речем, според тях неточности в действията на общинската администрация. Но имаше резон в едно от предложенията, 400 избиратели, може би заковано точно число, най-правилно, защото този изборен кодекс позволява да се образуват секции с 30 избиратели. Максимума е 1000 и от тази гледна точка, може би и аз в момента правя предложение, че предложението би трябвало да дойде от 50%, минимум от 50% от избирателите на съответната секция. А за създаването на нова секция, подписката трябва да съдържа достатъчен брой подписи на граждани за образуването на нова секция. Това са ми двете предложения. И текста може би би следвало да звучи последния начин. При представено искане, придружено сегене и подписи на повече от 50% от избирателите на секцията, пред кмета на съответната община, за преместване на съществуващата секция или достатъчен брой подписи на граждани за образуване на нова секция в съответствие с постоянния им адрес, кметът е длъжен да съобрази искането. Благодаря Ви за вниманието. Уважаеми господин Карадайъ, предложението на народните представители от вашата парламентарна група е за създаване на нова алинея 10.